Наистина ли е необходимо да се използват тонове смазочен материал годишно само за поддръжка на конвейерни ленти? Голяма компания, производител на бира, се обърна към нас с това запитване и попита как можем да го решим. Ставаше дума за 200 лагерни точки, които се обслужват веднъж седмично и трябва да се смазват от служител. Нашият екип от Хенлих решихме проблема, като използвахме самосмазващ се полимерен лагер от серията Igobal на Igos. Чрез това решение ние реално премахнахме нуждата от постоянна грижа за смазване и постигнахме 4 значителни предимства. Първо, никакви разходи за поддръжка. Второ, никакви разходи за смазочен материал. Трето, никакъв риск от корозия. И четвърто, ако повече компании спестяват от смазочен материал, това ще помогне за опазване на околната среда. Ако искате да научите как да спестите пари и време и да направите нещо за природата, кликнете върху връзката по-долу.